Това е нов начин на тъпене. Бронята е по-тънка и малка, но все така здрава. Какво е това? Търговската ми марка, ако някой рицар хареса броня. Извини се, наклони се, посети движението. Аз? Някога ще бъда ударен и после мъртъв. Имаш ли коража поне да я изпиташ? Добре ли се ует? Нищо не усетих. Турнир Планисюр Мартин. Кой е този рицар? Още ни. 3 пъти увеличи данъците на народа тази година, за да плати за това.